Партизан победи Атлетика с 4 на 3 в дербито на върха от четвъртия кръг на футбол 8 на Българска асоциация по мини футбол Враца. Двубоя бе изключително равностоен с много положение пред двете врати. Втория гол на Иван Митов в последната 50-та минута реши изхода на сблъсъка. За победителите вкараха още Ангел Петров и Вилян Манолов, а Ивайло Георгиев изпусна дуспа. За Атлетик два пъти се разписа Стоян Стоянов, веднъж бе точен Валентин Лилов. Околчица взе трите точки срещу Звезда след служебна победа с 3 на 0. Във временото класиране, кръг преди края, Партизан води с 9 точки, пред Атлетик с 6 и Околчица, които имат 6 пункта и матч по-малко. Последният кръг от шампионата на футбол 8 ще се играе на 29 юни от 16 часа на изкуствения терен на стадион Христо Ботев. Партизан ще спори с Звезда, Атлетик среща Young Boys, а Околчица ще играе с Миньор с Горират.